Здравейте, вие сте с българския подкаст за геополитика Буревестник. Аз съм Доналд Тръмп и съм голям почитател на Буревестник, български подкаст за геополитика. Днес ми гостуват двама души от едно много хубаво и с много хубаво име родолюбиво движение Иван Вазов. Това са Станимир Петров и Калоян Калчев. След малко ще им дам думата да се представят. А темата на нашия разговор ще бъде България в многополюсния свят, като целта е да видим какви възможности ще има нашата страна и какво би могло да се направи, за да имаме едно по-добро спрямо днешното положение с оглед променящите се обстоятелства в геополитиката и въобще в международните отношения. Да, Станимире, Калояне, заповядайте да се представите. Здравейте на Владо, на теб и на аудиторията, която имаш. Казвам се Станимир от Стара Загора. Работим вече като непартийни, безпартийни хора. Работим в една неправителствена организация, наречена Родолюбиво движение Иван Вазов. Занимавам се аз лично с политика от 2005 година, вече 19 години, като аз не съм търсил никога професионално развитие в политиката. Още от най-ранна детска възраст съм бил изкушен от историята, не само на нашата страна, но и различни други народи по света, през какви исторически етапи са минавали, география. И може би тези мои интереси през годините така плавно ме препратиха и към моите непрофесионални, държа да кажа, занимания с политика. Бил съм член на БСП много години. Вече от 2 години съм безпартиен член, както и една голяма част от моите смишленици, които решихме да напуснем БСП. Сега, относно темата за предизвикателствата пред България в новия световен ред, който вече се изгражда пред очите ни, нека да започнем малко по-отрано. Здравейте и от мен, както и на аудиторията. Калоян Калчев се казвам. В личен план строителен инженер съм по образование и професия. Имам собствена проектантска фирма за проектиране на строителни конструкции. Но по-важното, може би, в днешния ден и в днешния подкаст е членството ни в движение Иван Вазов, по-скоро бих го представил като родолюбиво движение, не толкова като неправителствена организация, предвид така негативното наслагване и тежест, което има в обществото, което се образува вече самото понятие неправителствена организация. Виждаме, нали, в Грузия как се борят общо взето двата полюса. Интересът ми към политиката, може би с времето, самоосъзнавайки се така и като българин, в един момент разбираш, че дори да не се интересуваш от политиката се интересува от теб. И в този ред на мисли по-добре да си подготвен, да си образован политически, защото, както е казал и Бертол Брехт, по-страшно невежество и необразованост от това да си политически
необразован няма, тъй като всичко в крайна сметка, дори и цената на хляба в ежедневието зависи от политически решения. Така че това е съвсем накратко. Движението, основната му задача е така запазване на и прокламиране на традиционните български ценности, православието като цивилизация, чието субект сме участвали и ние като народ и като нация. И утвърждаването на едно нормално политическо поведение в страната, съответно, нали, с аргументите и най-вече с действеност, с деятелност, която дейност да породи някакъв резултат, като се надяваме това да е добър за държавата и за народа. Това е, което мога да кажа като встъпителни думи. Може да продължим в основната част. Ако харесвате нашите предавания, абонирайте се за нашия канал в YouTube и включете известията, за да научавате възможно най-бързо, когато качваме нови броеве, откъси или друго съдържание. Благодарим ви!